Стежана Златанова, Нели Колешки, които излъчиха победителите в трите класа. Победителите, заели първите места във всяка категория, получават правото и да участват в третия общински празник на виното, съревнование с първенците от септември, Карабонар и Виногрец, който ще се състои на 23 февруари от 17 часа в ресторант Секвойте. Пробите тази година бяха 56, като от тях 24 бяха белите вина, 16 броя бяха червените купажни и 16 броя бяха червени чисто сортови. Ще започнем първо от белите вина. Трето място Бойко Димитров Хайдушкин. Заповяда да получи наградата. Така, второ място Георги Иванов Бивоарски. Най-хубаво бяло домашно вино Здравко Радулов Радулов. Да заповяда. Първенците ще ги помогна да кажат по една дума, няма как. Червено чисто сортови вина, на трето място Бойко Димитров Хайдушкин. То май няма нужда да се връща, защото много награди днес. Много хубаво вино е направил. Всяка категория. Така, второ място в чисто сортовите вина на Калян Василев Матеев. Ще дойде баща му, тъй като той е на работа. Той, между другото, е най-младия човек, който е дал проби за дегустацията. Съпогаде. Така, най-добро червено вино в чисто сортовите на Георги Иванов Бивоарски. Пак дойде, ама са и думата дай ще дадем, защото първенците трябва да кажат как се прави това хубаво вино. Ето, точно. Значи аз добра лично виното. Кога се прави вино при жена се налега? Ааа, видя ли какво е работа? Живи здрав! Така, най-добро червено вино, купажните минаваме. Там трето място за Валери Любенов Адов. Така, второ място, но тъй като и второто и първото са за един участник, който става и цар на виното в Ветрен, е за Бойко Димитров Хайдушкин, най-хубаво вино тази година. Браво. Така че за него, както ви казах, ще има и съдна ръждавейка по
фигурен от фирма Томика Метал, които за поредна година ни дават този съд, за което са и много благодарни. Минка ще го връчи. Май ще трябва и помощник да има, ама нищо. Една снимка пак с цара на виното и ще му дадем формата, разбира се. Е, много ясно, да. А то няма синтетен костюм. Кажи как е направил това хубаво вино. Честит празник, ние на всички ви даме благодарни. Ами, аз тук съм казвал кой ме научил, няма да споменавам пак, но тайната при мен е малко смешно, ще прозвучи, обаче пожелавам на всеки от дома да има технолог, както аз имам, като моята жена. Аз ти вярвам безвъзвратно, ви казвам. Значи при нея няма 6-5, казва да, това, да, това не. Купажното вино тази година го направих от, да кажем, 80% мерло и другите 20% бяха памити и имаше и малко едно тайна, да кажем. Джорджин! Новото лози, за да го насадих с баба Таня, е някъде на около 9 години. Той е 6 дека. Така, пожелавам тази година да бъде много успешна на всички и много берекенци. Благодаря. Благодаря ми е, за много година направиш пак хубаво вино. Аз искам от наше име да дам на фирма Томика Метал едно благодарствено писмо, което ще го дам на госпожа Минка Кръстева, тя ще го предаде на тях, които наистина са ми много благодарни за така направената предмет на награда всяка година, която ми ги са. Еми, не, няма къде ги закачиш, кой е благодарен. Всяка година, колко са по-добре подрязани лозите, толкова те дават по-добро на грозде. А доброто грозде идва и хубавото вино. Затова ви приканвам да отидем да подрежем лозята на Тупаница, така че който има желание да отиде, където продължаваме с песни и хора. Така че весел празник на всички, както днесния празник и за влюбените, така че пожелавам весело прекарване на всички тази този ден.